Отминаха ли емоциите от спечелената купа България, господин Живков? Аз мисля, че емоциите, радостта, щастливите моменти от всичко това, което преживява Добрич като град, като спортна общественост, дълго време ще отекват в сърцата на хората, които обичат спорта. Така че една много щастлива седмица за волейбол, за спорта, въобще в град Добрич. Промени ли тази купа цялостната оценка за сезона на Добруджа 07? Имахме нашия план за развитие, следвахме го всеки ден и имахме своята последователност и планиране в работата. Конкретно всеки един състезател в нашия отбор израсна и спортно-технически и физически. Опитахме се да градим един менталитет, едно самочувствие. Определено много малко не ни достигна да играем финал в шампионата. Тук е място да поздравя всички колеги, треньори, всички състезатели и спонсори, които се опитват да правят волейбол в България на едно добро ниво. Те всички допринесаха за един изключително равностоен и интересен шампионат. Всеки един отбор имаше своите шансове, всеки един отбор взе по нещо от другия. Така че накрая всичко се развива в много малко точки, много близки разлики. Мисля, че нашето представяне през сезона беше добро. Изпълнихме това, което постави ръководството пред нас като задача. Разбира се, имахме амбициите всеки един от нас лично да вървим нагоре, така че. А помогна ли това, че Добруджа не бе считана за фаворит на финалния турнир? Определено домакинството първо носи така едно задължение, една тежест, една допълнителна мотивация в момчетата, всеки един от тях да се представи на най-високото ниво. Ние като отбор искахме да покажем най-доброто. Така че аз мисля това, че не сме били смятани за фаворити, до голяма степен бе определящо много силните селекции от големите имена в български волейбол, които се върнаха да играят в тази купа. Всички те и отборите, в които влязаха, определено вдигнаха нивото на турнира. Така че от една страна така задължителна емоция, която искахме всеки един от нас да се представи, от друга страна така, фактора, че можем да направим нещо най-добро срещу тези големи имена, аз не мисля, че беше някаква определяща роля. Каква роля изиграха привлечените специално за турнира Мартин Атанасов и Добромир Димитров? Тук е място да поздравя състезателите от нашия отбор, които много бързо ги приеха в колектива. Искам да поздравя и Добри и Мартин, които като едни истински професионалисти се включиха и дадах всичко от себе си в много кратък период от време. Опитаха се като спортно-технически качества и като менталитет да поставят своите собствени качества върху това, което изграждахме ние като отбор. До голяма степен ни улесни това, че и с двамата състезатели сме работили доста дълго. Аз с Добри съм работил повече от 4 години, с Мартин също работил дълго време. Мартин израсна при нас като състезател в предишната година. Вие всички помните, че той беше едно младо момче, което имаше своите качества и с всеки един матч израстваше. Така че той винаги е бил част от нашия колектив. Добре се включи много бързо. По-скоро големия плюс беше, че те влязаха в формата и в концепцията на нашия отбор, а не държаха 100% да покажат своите силни страни като индивидуалности. И заради това мисля, че бързо се включиха, направихме един отбор, един колектив, имахме един отборен дух. Най-важното, което беше, че това са едни млади хора, които в един дълъг период от време успяха да държат и да изпълняват една сериозна тактическа дисциплина. Така че, когато нещата приключиха добре, много емоционални моменти и много радост в тези момчета и те си го заслужиха. Кой беше най-трудният, най-тежкият момент от сезона? Когато точно и ясно си поставил задачите. Когато точно и ясно знаеш, че работиш с едни млади хора, знаеш какво искаш да направиш, тогава има големи амбиции, но трудните моменти по-скоро се превръщат в една последователност в работата, едно прогнозиране и планиране, така че критични моменти не сме имали, трудни моменти сме имали всеки ден. Преодолявали сме ги с общи усилия, така че аз мисля, че и момчета дадаха своя голям принос и ние като спортно-технически щаб, тук е място да благодаря
така категорично на целия спортно-технически щаб, на всички момчета, всички треньори, които работеха около мен и дадаха всичко от себе си. Момчета до голяма степен имаха необходимата мотивация, искаха да израстват, включиха се много бързо в формата Добрич 07 и мисля, че трудните моменти по-скоро така преживяхме ги като отборен дух. Какво предстои от тук нататък и най-важното, вие оставате ли начело на Добруджа 07? Треньорската работа, когато приключи един турнир, е на следващия ден да започнеш да мислиш за следващото състезание и за това, което ти предстои. Аз лично се чувствам добре в Добрич. Искам да благодаря на всички спонсори на община Добрич, на всички хора, които правят възможен проекта Добруджа 07. Заради това, че имам възможността да развивам и моята работа като треньор. Имам така необходимото спокойствие и разбиране от ръководството да залагам на млади хора да се развиват във времето, да изграждам своите качества. Разбира се, имаме и прекрасните условия да го направим това. Така че лично аз се чувствам добре в Добруджа. Което значи да, оставам. Да. Маринков обяви, че ще напусне отбора. Кои играчи ще останат и какви са плановете ви за селекция за следващия сезон? Ние всички пожелаваме на всеки един наш състезател да намери път в чужбина и в много сериозен европейски или световен отбор. Въобще това са едни от приоритетите и целите на нашия клуб като работа. Пожелавам на Маринков да отиде в добър европейски отбор. Ако ме питате конкретно за моето мнение, аз бих искал всеки един състезател да остане още една година или още по-дълго, защото мисля, че всички млади момчета, които работят в нашия отбор, запазвайки целостта на нашия отбор, ние всяка година ще ставаме по-добри, по-силни, по-силни. Разбира се, това е много трудно и невъзможно в България заради това, което предлагат европейските шампионати и то основното момчета, това, което ги блазни е по-високите стандарти, но пък мисля, че ние добре си вършим работа тук и даваме максимума от това, което едни състезатели могат да вземат в България. Радваме се, че можем да бъдем последното стъпало преди да стъпат в сериозните европейски грандове. Така че Маринков, ако отиде в добър отбор, окей. Кои играчи остават и какви са плановете за селекция? Моето желание е да останат всички. Мисля, че ръководството на отбора иска това. Всички състезатели, които имат желанието и амбицията да работят с нас, са добре дошли. Определено имаме интерес към доста хора, но в крайна сметка това, че имаме интерес, не винаги е абсолютно и 100% възможно. Какво искаме да направим? Искаме отново да изградим един отбор, който да има своите качества, да има своите амбиции. Искани се да работим с хора, които имат необходимия мотив, желание, разбиране да развиват своите индивидуални спортно-технически качества, да предоставим ние като клуб едни прекрасни условия, в които те могат да реализират това, да имаме така общи амбиции, всеки един матч да показваме най-доброто. Така че предстои един период на селекция, предстои един период, в който състезателите ще участват в младежки, мъжки национални отбори, в различни такива гарнитури, в които те имат своите спортни задължения и съответно ще се опитаме да подготвим следващия сезон. Добромир Димитров загадна, че ако му бъде предложено, би останал, защо не, в Добрич. В тази насока ще работите ли? Добри е добре дошъл. Добри се отнесе с една изключителна отговорност и професионализъм в тези дни, в които работихме. Аз казах и преди това, че го познавам добре. Мисля, че е израснал ментално. Със сигурност спортно-технически и физически той има много висок таван на развитие. Много е важно амбициите на Добри в каква посока ще бъдат, дали да гони сериозно спортно-техническо и световно ниво и дали ще развива своята игра като технически потенциал, дали амбициите му ще бъдат да попадне в европейски гранд, в който той ще търси място. Аз мисля, че местото на Добри е определено в сериозни отбори. Така че, ако има желание, окей. Въпросът е и той да конкретно да... Трябва ли Добруджа да участва в европейските турнири през следващия сезон, като че ли доста горчив опит натрупахме от това участие през тази година? Или?
Аз мисля, че горчивината идва от очакванията на хората, които не до голяма степен разбраха идеята на, в смисъл, на проекта Добруджа 07. Значи, участието в европейски турнири и в най-големи, най-комерциален турнир Шампионска лига е определено задължителен фактор. Там срещаш най-добрите състезатели в света. Това, че ние излязахме с едни млади хора, в никакъв случай не трябва да бъде горчивина. Ако попитате състезателите, за тях са едни от най-щастливите моменти, които са изживяли като състезатели. Всички хора мислят, че се радваха на това, което правим. Разбира се, има хора, които погледнаха или примерно на част от които, нали, има определен негативизъм, когато губиш. Това са нормални неща в спорта. Всички хора искат най-малкото, което е да побеждаваш, но когато играеш срещу много стойностни отбори, срещу селекции, които струват много, срещу отбори с огромни традиции и с така сезони подред в Шампионската лига, е трудно. Аз, ако ме питате конкретно за моя отговор, постепенно, крачка по крачка, стъпка по стъпка, ние като клуб и организация трябва да покачваме нашата работа и стъпка по стъпка да вървим напред в Европа, в европейските турнири. Сигурен съм, че това ще го иска и ръководство, и спортна общественост, и състезатели, но трябва да бъде с много точни и премерени крачки, колко бързо да стъпваме в Европа. И в крайна сметка, дали ще участваме в Европа? Това нещо със сигурност ще бъде казано, официално ще бъде казано от клуба.